Здравейте, братя мои, брат, сестра, съм Петко Вега и както виждате, днес ще играе Майнкрафт и да, и да. И направо да почваме, ще създадам един мой свят и ще е на хард. Играе на 1.11.2, зато и ще става голям фън. Безстои чук, че се добавили нови животни, т.е. нови чудовища и такива разни простоти. Той почвам, така да се казва света ми. Гигантско развиване, гигантски сървайвал, да. Те, още настройки на света, да. Няма да се изключени командите. Полза съм тъци, не ми трябва. Нормално, добре. Готово. Сега трябва да добавя още едно нещо. Ще играя на екстремен живот. Те. Не, няма да играя на екстремен. Аз не съм много добър на играта, зато и штракам. И нека се развиваме. Не съм се развил от много време, освен да съм цъкал на GameMod и да съм сторял нещо. Сега ще ми е интересно как ще се развивам. Ако заради някой даде. Те. На класа малко не съм доволен, не знам защо, няма много лайкове. Хем, че как към 10 лайка, че направя още един епизод. В момента на Clash Royale съм арена 4. Защото съм играл преди време. Преди време съм имал Legendary. Аха, луната. Ого, направо как ми бъги се изтрие играта. Че, нека малко зареди. Виждам, че съм се пуснал на много хубаво място. Аз направо тук ще започна да се развивам. Има и овце. Добре. Тей. Най-важното нещо е щупим дърво и да взе... Опа. За това и говори. Гледай сега. Чупе го и не ми го дава. Гледай го, мама ти да еба. Дади ми го. Дай дървото. Бам. Пак факел. Добре, ако го оставя. Това се чупи. Дървото не иска да се чупи. Чупи се. Дай ми дървото, брат. За него забирам. Фак. Добре. Точно сега ли трябва да ми бъгваш? Точно сега ли трябва да ми бъгваш? Нещастна игра. Окей, къде е дървото? Я за някакви настройки тук, че направо мога понасям. Настройки чата, език, видео настройка, нагласене на обрикане, ресурс пакети, аз нямам още нищо. Може да ми кажете как си тези ресурс пак, че да е малко по-интересно, но аз не съм. Дирете му мамата! Поне 3 пъти трябва да го щупя. Фак. Отключих инвентара. Браво на мен. Много съм добър. Работната маса изгледа много по-различно. Сега си направим брадва. За още дърва. Фак. Така, меч. Ще ме е в полза. Взимам го. Тук още. И за да се направя кирка. Нека подредя малко. Така. Гледай, мама му да еба и бъга. Тук има овце. Майко. Овца, бъгаш. Бъгна играта. Бъгнах играта, аз съм хакер. Здрасти. Време да умреш. Време да умреш. Гледа как ми бъги, бе. Мама му и да играта да еба. Дай тази брат, бе. Тука, бе. Мотопед. Добре.
Какви са? Здрасти. С други епизод може да се постави фейскам. О, фак, как те мислях. Тей, вече имаме манчо. Единството, което нямаме е лопатка. Сега си крафна една лопатка набързо. Така. То. Нека си купая малко камък. Фак. Ей, ако станете с диамантите, аз ще се самоубия. Не мога един час да чупя. С обсидания ще е най-трол. Както тя в портала ще е най-трол. Ще ми трябва обсидианто. Изведнъж те се става. По дяволите. Нека да направя така. Ще ми трябва 20, още 15 камък. Така. Добре. Ще към 25 минути. Му дам. Добре, 20 камък. Браво. Точно. Което търся. Сега трябва тя за дърво. Тук има бяло дърво. Нека се възползвам. Оправи са. Окей. Събиране на дърво. До тук що събирах дърво с ръка. Добре. Ето и дърво малко да имам. Така. Направо 35 минути на епизод да го направя. Кушкайте. Кушкайте. Това ще го направя на това. Да ги съединя. И сега ще се направя една печка. Оп, печка готова. За да крафтна едно легло. То. И малко бяло дърво. Не е проблеми. Тоест няма трябва да сега това. Ами аз съм готов. Тук мога да се развия. Не е много лошо мястото. Само трябва да махна тревата. Охо. Добре. Чай тук се развива. Има там пясък, има камък. Има снежен байом. Добре, това място е хубаво. Харесваме. Трябва да разкараме ето и тук. Ще ми пече. Къш. Чупка. Маса. Тук ще се направя за сега хома. И да, трябва да се направя инструменти. Но, сапринг. Така, аз да се направя. Краф. Имаме вече по-добра. И се направя по-добра брадва. И сега нека направя един меч. Оп, то. Брадва не направих, фак. И да. Трябва да вземам вече по 19 камък, да съм точен. Готово. Вече е по-добре. И нека забирам дърво. Фак, не ми бъгва. И пак влизам в YouTube страницата. Бях на 16. Сега съм на 17. Той преди бях на 17, пак съм доволен. Окей. Трябва много от бялото дърво. Къде отиде? Ябълка. Добре. Чай се върна. Добре. Тук ще ми е къщата. Само че ще ми трябва още от бялото дърво. Да се чувам малко по-добре, защото излезе да съм Fuck your bitch. Добре, не ме е чак толкова голям проблем, като се става брадва. 10, окей, още малко.
се спана до очите. Брат. Брат, благодаря. То. 17. Още малко. Това е последното дърво. Тъй. Тъй, готово. Добре. Сега. Нека се върнем къде бях. Нека изкопая ето и дърво. Да изкопая. Да го сцепя. Тъй. Готово. Run a bitch, motherfucker. 22. Окей, това е интересно. Те, ще започвам да се направя къщата. Ако имам някакви проблеми, ще ги оправя веднага. Имам 23 дърт. Мога да го разширя ето и малко. Ей. Фак. Ето. Тей. Сега. Идвам тука. И го фелнах. Чай сега. Ей, бънк. Толкова ста. И ей тука. Банк. И още едно е тука. Банк. И ето е тука. Банк. Фак. Бъгна. Чай се го правя. Банк. И банк. Тей. Готово. Сега. Ще ми трябва дърво. Дай. Благодаря. Тей. Сега. Как това го сложа сега? Добре, тей. После го щупя, да. Сега тя го чупя. 10. Те е по-хубаво. Сега. Е така. Няма ли за много детайли? Оп. Добре. Трябва ми още много бяло дърво. За първи епизод не е много зле. Още първи епизод да си имам къща. И те овце няма ги бил още. За да взе някакво бяла гора. Супер. Може да отида там. На фармя дърво. Кокоши. Как ми скара къла? Те. Още. Добре, отивам в бялата гора да взема много бяло дърво. Дай ми го, бе. Чекатина. Майнкрафт. Майка ти Майнкрафта. Благодаря. 17. Здрасти, овци. Овсата. Ето овса малко. И овса. Fuck the shit. Просто елами. Ето къде трябва да ги щупиш, защото са много важни. Къде да има помпил? И аз искам лопатката, тук се огледам за... И си забравя как се казват. Това ли са? Не, това е пясък. Здрасти! Аз се виждам къщата. Ще служа тук да направя храна. Че иначе е много лошо с храната. Така, слагам тук, нека се топли.
Има много бяло дърво. Сега се го направя. Те. И бонг-бонг. Бонг-бонг. Сега ще ви кажам идеите тук сега. Тук сега мисля да направя едно огромно стъкло. Те само го заоградя. Да. Така ще се... Уау, много яко. Ох, как скочих. Те. След това... Уау. Това да не ти е вулкан там, бе. То. Те. Имам ябълка, нека да я хапна. Аре. Мани. Добре. Отивам за налов за дървета. Ще ми трябва и пясък за прозорци. Оли, каква е тази дупка? О! Yes! Аз съм нинджа. Нинджа. Те. Още такива. What? Окей. Всичко е наред. Дано ви харесва моите епизоди. Ако ви харесват, може да прасите един лайк, да не забравяйте да се абонирате и да. Ще е много хубава тема, подкрепяте за повече епизоди. Опа, панна ми в ръцете. Много дърво трябва, много. Ще забера дърво, докато брадата се счупи. Тя скоро ще се счупи. Добре, счупи се де. Има там крави. Мога да убия кравите за кожа, да се направят дрехи.